Здравейте! Днес сме в село Васил Друмево, Шуменска област. Дойде времето, в което зимата започва да отстъпва. Има все още дни, в които напомня за себе си в пълната си сила, но всеки изминал ден се усеща настъпването на пролетта. Дойде времето, в което извършваме подробни огледи на всяко едно поле с есенни култури. Дойде времето, в което трябва да вземем най-отговорните решения в отглеждането на зърнено-житните култури. А именно кога, как и с какво ще извършим основното подхранване на растенията, какви продукти за растителна защита ще подберем, за да изведем борбата с плевели, болести и неприятели, и не на последно място, какви сложни течни биостимулатори ще използваме, защото тази година те ще бъдат необходими на растенията повече от всякога. Предусещам, че годината ще бъде изключително динамична и атрактивна, но с труд, знания, гамата Extra-Force и ако Бог е с нас, ще постигнем високи резултати. Какво се случва, когато дълго време растенията са стояли в преовлажнена почва? На първо място имаме недобро усвояване на азота, понеже нитратната форма е най-лесно подвижна и поради повечето количества на валежите се смъква доста надолу на разстояние, което растенията не могат да усвоят. Заедно с азота имаме трудно усвояване на фосфор и калий, които са съпроводени с ниско нарастване на растенията, недобра коренова система, наблюдаваме липса на цинк, магнезий и желязо, които от своя страна водят отново до хлоротични растения. Наблюдаваме тази хлороза междужилкова по растенията и на места върхови загнивания, понеже калция и цинка са блокирани, а те са в основата на нарастването на всеки един връх. Какво трябва да направим, за да окажем първа помощ на точно такива растения? Защото от огледите установяваме, че една част от посевите изглеждат прекрасно, но не всички полета са така. Първото и задължително условие за добър старт на растенията, бих казал подаване на допинг, за да могат те здрави да встъпят в пролетната вегетация, е прилагането на някои от продуктите от гамата Extra-Force. Това са продуктите Гури, самият Extra-Force, Зинови и Трипъл, Ориил с сяра и магнезий, Ориил с азот и магнезий. При първа възможност задължително трябва да подходим с някои от тези биостимулатори в нашите култури. През последните 8 години продуктите от гамата Extra-Force се доказаха като изключително ефективни за справяне с всяко едно предизвикателство, което ни предоставя природата. Всеки един от изброените сложни течни биостимулатори съдържа пълната гама от всички необходими органогенни и функционални елементи, които са от първостепенно значение за лечебния старт на нашите култури. Приложени в дозата от 200 мл на декар, постигаме едно много бързо и лесно усвояване, навлизане в растенията и транспортиране на съответните елементи до точките, където има най-голяма нужда. Изключително ефикасни, лесни за употреба, продуктите от гамата Extra-Force са гаранция за добри резултати. Много е важно да направим правилния избор, понеже грешките в нашия сектор са изключително скъпи, видими и много често необратими. Точният избор е продукт от гамата Extra-Force. Свързвайте се с колегите по места, възползвайте се от нашите професионални съвети и изключително атрактивните ни промоционални пакети.